Кое е първо, радиото или телевизията? Телевизията. Радиото? Радиото. По принцип, исторически първо е радиото. То има някаква начална роля за развитието на медиите. Естествено, радиото слушаш, трябва да осмислиш малко. Наподобява книгата, според мен, радиото. Колко време на ден гледате телевизия? 2 часа. Радио слушате ли? Не. Доскоро бях в траур и не съм слушала радио. Аз повечето съм на радио. Телевизията вечерно време, особено зимата. Къде слушате радио и кога пък гледате телевизия? Ами радио, честно казано, в колата, телевизия вкъщи. Същото. Предпочитам май радиото. Телевизия просто не гледам от години. Виждаме ви с малко дете, то какъв тип предавания гледа по телевизията и колко часа на ден? Детски предавания гледа, а не само от родителите, които забраняват изцяло телевизията. Гледам да ограничавам, нали, защото не е добър вариант. Кога човек вярва на радиото и кога на телевизията? Двете могат в един момент да се объркат или да излъжат по определена причина. Политическа, идеологическа и някаква друга, така че труден въпрос. Какво още трябва да присъства на телевизионен екран в България? Да има повече български предавания. Не знам, може повече тин филми. Детски гласове. Повече събития свързано с млади хора, според мен, защото младите хора са надеждата на България като цяло на всяка една страна. Според мен трябва да се отдели повече внимание на живота на обикновения човек. Нашата телевизия по принцип е телевизия на жълтите павета и така или иначе много от проблемите, освен ако не става въпрос за пожар или за някакво природно бедствие, много от проблемите на хората, които са в провинцията, остават въобще незабелязани. Искам да видя не фалшиви новини и истината просто. По радиото какво трябва да звучи? Повече българска музика. Българска с инструментал и на български език. По-чалга, поп и по-българска музика. Може би поп и рап. Повече музика, хеви метал и хард рок. И народно, и сръбско, и гръцко, и диско. Бе, такви са енергични музики повече, такви са деца с енергия. Със сигурност по-алтернативна музика, по-нова и със всякакви стилове да е свързана. Трябва да се разширява спектъра на всички социални групи. И въобще демокрацията по някакъв начин минава през радиото. Да се чуят всички гледни точки, доколкото разбира се е възможно. Трябва ли да се променят българските медии и в каква посока? Българските медии трябва да се променят в посока на по-голяма откритост, по-голяма критичност по определени въпроси, без разбира се да се залита в крайни форми на отрицание. Значи много е важно медията да прокарва една положителна тенденция, да показва положителното в обществото, което всъщност движи напред обществото. Ще надживеят ли радиото и телевизията, каквито ги познаваме, интернет и социалните мрежи, или ще паднат в тяхна жертва? Ще успеят. Сега много хора предпочитат телефоните и по-модерните устройства и може би, ако се подобрят, може и да изберат телевизиите и радиото. Ами ако е по-интересно, има шанс. Преди имаше само телевизор и радио. Сега пък интернет. От едната страна добре, ама от другата страна, като за децата, не. Мисля, че ще има мирно съвместно съществуване, поне в близките десетилетия. Въобще, според мен, не бива прекалено да се поставя акцента върху този сблъсък. Всичко това помага да се развият и телевизията и радиото, всички тия допълнителни средства, защото те създават една реална конкуренция и дават възможност да се чуят повече гласове. Кои теми са подходящи за следобедните програми и кои е по-добре да останат за нощните предавания, евентуално гарниране с червена точка с надпис 18+. По-развлекателни, особено за нас, пенсионерите. По принцип не смятам, че тия нощни предавания трябва да се занимават само с проблеми с червена точка. Въобще, медията според мен трябва да е отворена към проблемите на хората. През нея трябва да преминава общественото напрежение. А сега дали да се поставят червени точки, аз лично съм против така употребата на цинизми, защото това не прави по-добра медията. Нека малко да намалят политиката, защото лично на мен е за да ми писва.